Voilà son nom. Voilà son nom. C'est un centre, hein. Terminat, faut ça. Само две черни в цялото езеро. Ти фана едната ли? Едната е тази, мисля, че е по-малка, другата по-голяма, то скаше абу нещо си. А тъс как е името? А черна. Пенка! Аз да, кръжа. Жената, да. Това е дебил.